Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Изпитани рецепти за подхранване на доматите в градината в началото на сезона. Говорим за рецепти, доказани през годините и от опит, които ще ни помогнат да получим екологично чиста реколта без излишни разходи. Първия път доматите се поливат една седмица след засаждането им в градината. Когато поливаме доматите, наливаме вода изключително под корена на растението. Ако не сме мулчирани корените домати, тогава разрохкваме почвата редовно. Оформяме доматите в едно стъбло, ако са висок сорт, и своевременно отстраняваме култуците, като оставяме част от стъблото на култука около 1 см. Първото прилагане на торове под корена на домати в градината се извършва не по-рано от 10 дни от деня на засаждане. До този момент доматите се вкореняват и се хранят с вещества, прибавени в почвата при есенната подготовка. През това време растенията забавят и понякога спират растежа си, изпадайки в състояние на стрес. Ако след 10 дни растежът на доматите не се активира, тогава е необходимо първото подхранване. Впоследствие доматите трябва да се хранят на всеки 2-3 седмици. На неплодородни изчерпани почви количеството подхранвания може да се увеличи. Листно торение под формата на пръскане на листата с хранителни вещества може да се извършва редовно на интервали от 2-3 седмици, така че да не съвпадат във времето с прилагането на торове под корена. Подхранването с мая, хлебна или бирена, има комплексен ефект върху всички части на растението. Разтворът от мая помага, увеличава образуването на корени на доматите, стимулира имунитета на доматите. Такова стимулиране ще бъде особено ценно за домата след засаждане на открито в градината. Разтваряме едно купче мая в половин литър топла вода или една супена лъжица бирена мая. Прибавяме 2 супени лъжици захар. След активирането й разреждаме в 6 литра вода. След това 1 литър от сместа разреждаме в 10 литра вода и поливаме всеки корен с половин литър от разтвора. Слага се и дървесна пепел по половин шепа на корен. Поливаме доматите с тор на билки и треви, която е богата на биологично активни вещества и ефективни микроорганизми при правилното й приготвяне. За листно подхранване използваме една супена лъжица боракс, разтворен в топла вода, и една супена лъжица английска сол и 2 кофички кисело мляко, разтворени в 10 литра вода. Борът повишава издържливостта на растенията срещу студ през по-студените вечери. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката за известяване за ново видео. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!